Умерени обучителни трудности. Защо трябва да науча повече за моето увреждане? Да научиш малко повече за твоето увреждане ще ти помогне да разбереш как да се възползваш от собствените силни страни и дарби. Според Менкап, във Великобритания има 1,5 милиона хора с обучителни трудности, но не всеки от тях постъпва в колеж или преминава през някакво обучение. Постъпването в колеж ще ви помогне да научите полезни умения. Тези умения ще ви помогнат да се справите с ежедневните дейности, като готвене, чистене и пазаруване. Как умерените обучителни трудности влияят на обучението? Всички хора с обучителни трудности се различават един от друг. Например, някои са добри в спорта, други обичат да играят в пиеси или да танцуват, а други е възможно да харесват да работят с животни или коли. Ако имате обучителна трудност, то вероятно ще имате проблеми с някои от следните дейности. Разбиране на информация, слушайки някого в клас. Това може да е учителят или са учениците ви, с които говорите, когато работите в група. Разбиране на информация чрез гледане на нещо, например четене, гледане на демонстрация или филм, презентация на PowerPoint, гледане на видеозапис, разбиране на графики и таблици, електронни писма, уеб-базирани дистанционни обучителни курсове. Възможно е да се нуждаете от повече време, за да разберете дадена информация или инструкции. Възможно е да сметнете, че определена информация е много трудна за разбиране. Възможно е да имате слаба памет и да имате трудности с запомнянето на дадени неща. Възможно е да имате трудности в устната и писмената реч, с правописа, например бъркате букви, или с говоренето, например обръщане на думи или фрази. Възможно е да имате трудности с числата и математическите действия. Възможно е да се нуждаете от помощ, да планирате и управлявате времето си. Възможно е да имате трудности при раздробяването на проекти или задачи в по-малки подзадачи, създаване и спазване на график, спазване на крайни срокове. Помогни си сам. Научете се да се застъпвате за себе си. Помислете за това от какъв тип подкрепа се нуждаете и уведомете учителя и съучениците си. Положете усилия да използвате информационно-комуникационни технологии, които ще ви помогнат при дейности, свързани с планове, планиране и писане. Не всичко ще е подходящо за вашите специфични потребности. Запомнете и помолете член на семейството да ви напомни да проверите дали съществува финансиране, от което бихте могли да се възползвате в обучението си. Запомнете, че не всеки човек с обучителна трудност проявява всички отгоре посочените характеристики. Всеки от вас е уникален. Получаване на помощ. Ако имате проблем в училище или в колежа, говорете с преподавателите си. Умения, засегнати от умерените обучителни трудности. Обучителните трудности най-вероятно в една или друга степен ще засегнат цялото ви обучение. Кликнете върху някои от следните умения, за да получите повече информация относно как училището или колежа може да ви помогне в тези дейности. Следват линкове. Линк – групова работа и умерени обучителни трудности. Линк – информационно-комуникационни технологии и умерени обучителни трудности. Линк – грамотност и умерени обучителни трудности. Линк – граматическа грамотност и умерени обучителни трудности. Линк – практически упражнения и умерени обучителни трудности. Линк – зрителни умения и умерени обучителни трудности.